Хора. И вика едно кафе келнер. Той си е... Кръстосал си е краката. Маймунчовица се е кръстосал краката и някак се ето така. И се е хванал за дървото с едната ръка и за мрежата. Ето там уния си играят, то там подлужда. То се изправи, видяхте ли? Фак, хора! Ачича! Айде, бийте се! Почвайте! Айде! Спайдермен 2 искам! Айде, Спайдермен 2! Уй! Не! Айде го! Човек си гледа! Има червено дупо! Той го не свръта на едно място. Той човека го не... Айде, Хариче, ма заболях пръста. Не го свръта на едно място. Айде. Това ли е края? И доста. Айде, отивай, гледай там кой. Къде отидоха ти? Да не питате клетиш. Ора, тук вече не знам какво има. Гледам. Вижте фазани! Чакайте да си пусна. Дали мога? Не мога да си пусна фенер. Ето го фазан. Това папагали ли са? Мислите, че ще ги оплашите, ще се приберат вътре. Вижте, онзи там. Уек. Чиририк. Ей, наперения! Какво е наперен? Наперения. Хайде ги потия. Наперените. Гълъб. Такъв пухъл. Ето и тук има още... Тока се качил там. Добре. Някак си. Като по спайдерменски начин. Айде при зайците. Няма да пипам. Колко пъти ще те помоля за тишина? Домашен зайк. Здравейте, Те се обичкат. какво правиш? Ето за най-малки искам. Домашен зайк. Ора, гледай. Пора ми се не предназе. Не бои. Не предназе. Ора, гледайте, Ора. Ела ядино. Зайци. Ще има нови зайчета, мисля. Ще има нови зайчета, не показвай това. Добре, аз ще го показвам, но съм гледал. Почвай. Абе, чуйте, бе! Това отгоре не е ли женската? Пък това отдолу е мъжкия. Еми да тогава, значи само се реши върху него. Не, аз знам, че... Абе, женската само си седи върху него, бе, виж, големия е мъжкия. Малема, вижте колко са сладички. Мини, обърни се. Те се целуват в момента.
Айде цункайте се, не само ще ми гледат, бе. Те се цункат. Бе, не показвай на хората, бе. Защото ти за... Там има някакво детенце, златно. Да не е главо. Сигурно е дом на жаби. Голяма риба. Вижте оранжевото гора. Госпожо, там е броколи. Да. Госпожо? Харвиш ги червените. Какво има тук, бе? Риби. Какви? Виж червени. Харвиш е тук. Какви риби, бе? Червени. Червените. Какво? Аз червени риби. Абе, аз не виждам никакви. Айде. В това блато не може да има нищо. Ама какви риби ви? Те какви риби виждат? Аз не виждам никакви риби, те как видяха? Ми да. Ето ги. Там. Вау! То ще напада нещо. Вижте го. То се ядоса. Не бе. Аз прави руки. И аз също. То се ядоса. Виждате ли операта? Не са назад, а са напред. Като... някаква... Не знам. Виждаме го ядоса. Абе, това в тютюп ли? Да, бе. Какво прешка? Я дай да видя това с Девин. И готово, хора, това беше от зоологическата градина. Пуйки. Ето тук има вече кокошки, пуйки. И това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате за канала, да напишете в коментарите и да ударите един мощен лайк. И от мен, чао!